Вие гледате Star Fans и в това клипче ще играем Clash Royale. Само да кажа, че имаше друго клипче, което направи 3 загуби или 2 и последното, като за последно бих. Така. Аз да кажа, не играем много Clash Royale. Така, само да изчакаме да заредим. Така. Аз съм на втора арена. Много искам да се стигна на трета, но не мога. Нямам този принц. Нямам скелетна армия. И да. Ето ги двата ми фриджета. Ведено, бомба, фарбол, голд, арос, миньон, принц. Окей, ето ми го дека. Вижте ми картите, кажете ми някакъв по-хубав дек. Ето ми тези карти и тези. Кажете ми долу в коментарите по-хубав дек. Ако мислите, че моят не е хубав, тъй като аз не бия много с този дек. Ай, не си го изменям, тъй като не знам с какво. Просто не искам това да махам, но не искам и от това е така. Пускам ми... не, това не го предвидих. Това тук не го предвидих. Сега става опасно. Ще ме вземе едната кула. Деп. Не мога да го спра с нищо. Скелетна армия идва от другата страна! 3-4. Айди. Валкирия! За кой пускам тая Валкирия? Ай, стига с тези джайанти, бе! Най-мразя някакъв идиот да ми пуска сам джайант. Валкирията ми от... не. На 30 и там хедшот влеза. Бум! Миньони... те ги убиха. Що на тая викам на москитарката и викам жената с базуката. Не знам защо. Може да точно трябва да му боя по колата, иначе. Бомбър такова, как се каже. Никой не си спомня как се казват. 5. Така, пускаме тук един уич. Сега ще пуснем... Кой ще пуснем? Тих съм да видим. Ще пуснем това, тъй като ако ми вземе там... Да, както си и мислях, като ако ми вземе тук кулата. Да, мога нещо поне да направя. Тъй като се знае, че на 31 ще иска да я вземе. Да, тук един джайант ти пускам. Така един кнайт. Хайде убийте му. Мисля, че ще спечели тази битка. 60. Бичис! Да. 10, 9, 8. Спри го. Вижте на 31 ми е! Да! А що ми даде 29? Пада ми се голден чест! Видяхте ли колко малко ми остана да ми бие и другата кола и заставих да му бия и централната, тази центъра. Толкова се радвам, че бих. Така. Аз направя още една игра, може. Колко копи имам? 578.
на Донейт. Ето ми го клана непобедимите. Но аз искам да видя един клан. Как се казваше? Лудогорец май. Той е от 50 играчи. Може да влезете. Лудогорец къде бе? Не този от 50 играчи. Видаме. Май е този. Но кое място бе? Има приятел. Не беше този клан. Не знам как се казваше. Също, ама там имаше много. Сега, така, мисля да пусна Lightning минет, но кое да пусна? Аз ще му пуснем Lightning вместо това, балона. Така, чакаме. Тя отгласата му. Да, и той пуска Giant. Пускам тебе. Той има скелетна армия. Аз нямам. Зареборим той. Оф, тук ще ми вземе колата. Това не ми харесва. Айде уби го. Уиоп, биче. Но, Валкирия ми пусна. Ето и двете ми не са силни тук. Това ли съм? Нищо е повече. Ето ти. Baby Dragon пускам вече бе. Оф. Айде бе. Към 31. Взимах ти колата. Това беше толкова бързо. Това не го очаквах. Днеска явно може да се купи. Поне се радвам, че поне една. Да, Валкирията искам там. Да. Валкирията там 4-5 са тука. Там дали ще... Не, мини пеката му е по-силна от моята. 3. Кнайта, ако го спре. Дано Кнайта да го спре. Тая мини пека колко... Тя е много силна. Ето, 3-4. Минияни пускам. Минияни, 4 тук. Кнайт от другата страна, Бах ти. Не. Майка ти. Пуска ми аз уч. И аз пускам уича. Пуска ми Кнайта. Минияни също хвърлям. Тук Валкири пускам. Още един уич. 3-4. Бейби драга. Уич му пускам. Тази Валкирия, какво си мисли бе? 3. 2 уича идват. 2 уича. Мама. Ай, стига бе! Извинете, но много се ядосвам. Как точно в последната минута? Не минута. 184 минута. Тук Валкирия. Не. Фаербол е след такова. Аз тук да пусна. Не трябваше да кликна. Пак го бихме. Това е хубаво. 30. Сега ще ми даде 30 купи. Ясно.
Но спечелихме тази игра. Така, това ще бъде клипът. Надявам се да ви хареса. И в този клип само печелим. Значи днеска имам късмет и той е много хубав. Така. Мислех, че не трябва да... аз също... имам и крална чест. Така, отваряме. Голд. Джимове, скелета, мускетарка, Нами много хубави неща тук. Аз се ги апдейтвам. Ще апдейтна. Това беше клипът. Надявам се да ви хареса.